Горещи летни нощи, изпотяване, събуждате се лепкави и неприятни. Охлаждащата възглавница Дормео осигурява на всеки комфорт и облегчение за дълъг и спокоен нощен сън. И още, това не е обикновена възглавница. Тя е двустранна възглавница 2 в 1. Насладете се на охлаждащата страна с адаптивна мемори пяна или обърнете всесезонната страна с усещане като пух за уютен комфорт. Насладете се на прохладен нощен сън с новата охлаждаща възглавница 2 в 1 от Дормео. Тя ще ви държи по-хладно за по-дълго време от всяка друга обикновена възглавница. Можете дори лесно да премахнете мемори пяната и да имате по-плоска, пухкава възглавница за хора, които спят по корем или за деца. Убедете се, поръчайте на уебсайта на Дормео или посетете нашите магазини в цялата страна.